Здравейте! Искам да ви покажа регулатора напълно готов. Сега ще го включа. С този бутон се включва захранването на платката. Тук се регулират оборотите. Оборотомер. Реверс. Ето това е датчика на оборотомера. Ето показва оборотите. 850 приблизително. Малко ми е удобно с една ръка. Сега ще увелича малко оборотите. Изключваме захранването. Този диск съм го направил временно, само за да демонстрирам как работи оборотомера. На него има магнит. Датчика брои импулсите и показва оборотите на ротора. В следващото видео ще покажа каква е разликата между този регулатор и най-обикновен димер. Благодаря за вниманието.